И здравейте, пичове, вие сте в още едно видео на Clash Royale. Ще мога да кажа да ская рекорд и това искам да пишете в коментарите как се маха. Много се доволна в момента и не мога как бе, както и да пък им често. Да, това е моят дек. Имаше джема. И след мен иска случва на чайната сторона. Добре. Не в този клип предимно няма да играем пъки, а ще обсъдим на класация. Топ 10 най-използвани карти. Добре. Топ 10 най-използвани карти. Първата карта, която се познае много е Хокрайдера. Хокрайдера е карта, която всички на високи арени, всяка арена използвана. Да е за това са кръстили 10 арена Хокбалти, защото Хокрайдер заслужава такава арена. Той е много добра карта. Бие по голям демидж и помага страшно много. Примерно, куклата е останала на стоя нещо кръвенията, фарба или нещо отваря. Можете да пуснете Хога и той да вземе тавара супер бързо. Така че Хога според мен е на 10-то място. Като добра карта тук. Второ място според мен мускетарката. Мускетарката е карта, която стреля на всяка страна, може да стреля винаги. Прави абсолютно голям демидж. Добра е в игра. Много се използвана. И така. Номер 8. Номер 8 е торнадото, предполагам, че всички знаете. От номер 8 е изпел картата Торнадо. Сега ще покажа кубичка с торнадото. Както може да само да намерена. Или ще покажа една битка, която торнадото не ви помага само да намеря битката с торнадо. Битка с торнадо. И тази битка с торнадо беше загубена, но това е доста странна битка, която се получи. Да. Както видите с два пръста натискам, мога да се штракам където поискам. Така ще ускорим малко. Турбска X-Ball, аз изпирам свичката и пълнца, но това не ще получи по-толкова от пета, който е битен голям демидж. И сега видят какво прави торнадото. Торнадото придърпа карта и така ви дава по-голям шанс да я убиете. Първо да я придърпате лава в средата и така трите тавър ще започват да убият и така е този пуш, който не биха спряво, но беше трудно, така че те не спираха пушат доста лесно. Като те изпълнят. Този път торнадото отново, въпреки че трябва да изпълня друга карта, е така. Може да изпълня инфентал, но така. И пуска инфентал да го защитава, защото видях, че сега картите ми изпълнят с този блокадния и така, видяхме го. И ние разбрахме, че така знам. И ето как видите, покъна на две бахте бърто, си има чит. И така, както и пускате телевизия, така, дадах по-голям шанс за битката. И този да това и заради торнадото тук стана гадния пуш. Направиха ни голям пуш с този визард и случката беше моя грешка по торнадото там, но както видях торнадото помага доста пъти, греши доста пъти. Така че, затова съм избрала 8 позиция и да. Според мен на 7 позиция ще правя Гоблин
Голем барела карта, която използваме рядко, но тя всъщност бие по доста голям демидж на тауъра. И, както знаете, Голем се стрелва на всяко възможно място, което поискате и това дава голям предимство за голям буш. И да, Голем барел се спира доста лесно с стрели и други неща, като лок, фарбол, такива неща. Това ясно с фарбол са махни, но знаем го, просто така го казвам. И да, можем да побеждавам с него, но е малко трудно. И да, това беше на 7 място. Сега, 6 място. Според мен всички знаете коя карта ще е на 6 място. 6 място е Giant. Giant се прилича навсякъде, но доста лесно се спира примерно Inferno Tower, скелети или барбериани, или елитки. Така че аз съм брала за него 6 място, защото той е лесно спираща карта, но пак помага да прави голям демидж. Така, най-хубаво е да се подсирате Giant с 7 или 8 лево, така че той да бие по голям демидж. Сравнителен голям демидж. Да, аз ще бие по... Не знам колко сега ще покажа, защото ще бие по сравнително супер голям демидж. Giant 6 лева бие по 199 демидж. Така, 192 демидж. Това е добра карта за буш. Примерно Giant и елитки. Елитките са Елитките и Giant са едно комбо. И така, аз съм сигурен с Лео, че съм пробвал и много ми помага. Даже преди на акаунти с 5 легендарни правях такъв дек. Помога ми страшно много. Също затова съм го избрал тук на 6 място. 5 място всички знаете, че ще е Балона. Балона е карта с голям буш, която се предвижда навсякъде, ама навсякъде. Е така, но знаете, че се спира с тъпите карти, които може да спрете винаги, но с арчери, миния хората, миньони, мега миньон, бейби драгон. Най-вече се спира с миния хората. И може да го спрете и с мускетарки, но може да го спрете с карти с мускетара. Обичам. И така. Четвърто място вземем най-малко използваната карта, която е Лайтинга. Лайтинга е карта, която много малко хора използват, но тя е сравнително добра. Сега бие по втори лево, ще бие голям демидж. Първи лево бие 260, така че аз затова не се пада лайтинга. Но ако бъде, например, някой човек на някаква карта, примерно Witch, принцеса, такива неща, ще я махне с ударчето, който е доста малко, но бие супер голям демидж. И да. Затова избра лайтинга на 4-то място. На 3-то място според мен ще бъде армията от скелети. Армията от скелети, като знаете, не избави от много битки, от много карти, примерно. Може да ви избегне от Inferno Tower, като мишлените между него, мускетара, Хока Райдера, принца, вичката, но вичката малко сложно. Кнайца, не, при кнайца няма. При миньоните, при мегамена, изобщо при всички чаши, но ние хората да се постаняват зад да правят голям буш, иначе по-скоро миния хората ще направи. И да. Къде бяхме стигнали? Четвърта позиция. Четвърта позиция заемат барберианите. Барберианите са използвана карта. Предполагам малко хора на 11, на 10-та арена хората използват барбериани, защото доста им помагат. Доста им помагат така.
Ако можем да намерим някаква битка, която... Ето вижте както... Ще видим тази битка, да видим как гърбените правят на този човек. И добре. Правя на блъска, на където бърбените махат душата. И ето. Бърбените правят голям демидж, хора, голям. Ето. Видяхте ли бърбените правят супер голям демидж и печелят много. Не бърбени. Много. Да. Ето, но знаете, че бърбените не са лесни. Бърбените са лесни, как се спират. Не може да спират с Fireball. С Wizard Witch. С много карти спират, много карти са... Не знам как да кажа. Да, не мога да кажа. Вижте как видите, ще пърни, ще победи този отгоре. Той има по-голям шанс за победата. Видяхте ли по-голям шанс за победата, защото барберините спират хокрайда по-бързо. И така, и другите му карти бяха направили голям буш. Да, на трето място вземат елит барберините, хора. Елит барберините правят голям демидж. Пижи се супер бързо. Правят си яки комната с тях. Може да пуснете барбериани, просто елит барбериани, просто един запад да се го приготвите заради другите карти. Да. И тя е много добра карта да изпълня. Каквито може да се винила, някаква бърва играта, не може да се вдигне повече смисъл. Ако беката ви е така първи, ако ви показва едно, мен понякога тези единици ми се махат, ако имам 54 понякога ми се маха, ако имам 4 балона и не съм подсилил, те ще ми се махнат. Да, искам да видя дали сега има някаква карта, която е бъгната. Ето, както видите, Гоблин Барел се е бъгнал. Имам го, но не ми показва едно, показва 0.2. Видяхте ли, Гоблин Барел се е бъгнал, защото съм го спал. И хилспела ми се бъгна. Знаете, когато ми правят 6 пили в тази хилспел, по целите го 3 лева остава 4 хилспел. Но ми хилспел, когато го пусна тук за донетване, се намалява все повече. Да, на второ място. Второ място ще бъде Уизарда. Уизарда е карта, която ви спасява в много битки. Миния хората, уличка. Много карти спира. И да, но някои карти са прекалено силни за Уизарда и тя не може да възпри толкова бързо. Като барберините, пеката, но то е много ясно, че пеката е жматни. И да, на първо място, приветвайте хора, на първо място според мен е картата. Е така, според мен на първо място е новата карта Бандитка. Бандитката, както знаете, добре, тя не е легендарна. Бандитката, знаете, когато се засили, правим страшен демидж, хора, страшен. И да. Тя е добра карта, която предполагам някой от вас ползват, както видите. Никой няма да скара. Не. Просто не виждам човек с бандитка. Не. Тук, примерно, в идея няма никой. Аз ги разгледам всичките с този клип. Не можах да намеря. Да. И предполагам, надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, партнете под лайк. Ако не ви е харесал, напишете коментар долу и казвайте други класации да правим нещо такова. Казвайте, умолявам се и до следващия път.